Бяхте за пореден път, не знам кой, на Чернобрежката сцена. Какви са ви впечатленията от публиката тази вечер? Аз дори го казах. Беше огромно удоволствие за нас, защото вашата публика е рядко чувствителна, чутка, ако мога така да кажа, изключително интелигентна, и самата пиеса предполага такава публика. Самата пиеса е, така не мога да кажа, елитарна, но въпреки всичко така говори за интелектуалните способности на хората, и когато срещнаме на среща такава публика, това е изключително приятно за нас. Беше огромно удоволствие наистина, и аз го казах и на публиката това. Ние не за първи път идваме при вас и винаги идваме с така с едно приповдигнато настроение, с едно огромно удоволствие, защото знаем колко хубава ще бъде срещата ни. Какво е посланието от спектакъла „Имам нужда от теб"? От кого всъщност имаме нужда? Винаги имаме нужда от едно рамо до нашото рамо. Мисля, че всеки в живота има нужда от една опора, един близък човек. В едно друго представление казвам, че за какво сме се родили? Раждаме се, за да срещнем и да изживеем една прекрасна любов. И ако не сме изживели, за какво сме се родили? Та в този смисъл, героите, всеки един в пиесата е много самотен. Много, много самотен. Те, независимо, че са приятели, всеки сам по себе си е много самотен. И между другото, не знам дали забелязвате, ние преди години много говорихме за алиенацията на Запад, но тази алиенация, хайде да я наречем с българското ѝ име, тази самотност навлиза страшно с бързи темпове в България. Ние вече забравихме да се събираме, забравихме си приятелите, много по-рядко се срещаме с тях, много по-малко споделяме, много по-често сме сами, а не бива да е така. Може би времето е такова, може би живота с многото проблеми ни притисна много. Не знам всъщност каква е точно причината, но тъй като и пиесата третира тези проблеми, като че ли е много близка на публиката, публиката го усеща това и, разбира се, го препраща към себе си. И сега срещаме и такова разбиране. А какво е лекарството за самотата? Надявам се, не е удавянето в алкохол. В никакъв случай не гледайте моята героиня. Не. Не, това е признак на слабост, наистина. Но не всички хора са силни. И всъщност Нил Саймън в тази пиеса разглежда съдбите на едни фактически слаби, несигурни хора, които просто не могат да намерят своето място в живота и не могат да намерят човека до себе си. Своя еш, както аз казвам, най-хубавото нещо в живота е да срещнеш еша си и да бъдеш щастлив с него цял живот, но не винаги се случва това. А ви успяхте ли? Да, аз го срещнах и бях много щастлива с него 17 години, но за съжаление той си отиде много рано. Това е тъжно, но нека да не бъде това за финал. Разбира се, живота продължава. Слава Богу, че е работата, която наистина ме изважда от самотата. И пожелавам на всички да се усмихват по-често, да са по-често с близките си, с приятелите си, и на най-близкия си човек по-често да казват „обичам те". Много благодаря за това интервю.
публика, уважаеми мъже, винаги съм твърдял, че в обкръжението на красиви жени ние мъжете сме в сянка. Затова с вашите аплодисменти и с логото на заглавието на тази пиеса да кажем на театър Искри и Сезони, ние имаме нужда от вас. Съкратено три букви е бат, запетая, еди си кой, искам да кажа, че бат Любо и бат Ваню грънци ти подаряват поне виртуално този плакат. И беше огромно удоволствие да играем за вас. Ние си обичаме страшно това представление. И когато на среща ни е такава интелигентна публика, чувствена, чувствителна като вас, за нас е огромно удоволствие. Благодаря ви за което от името на колегите. Ние благодаря. Благодаря и на читалището в лицето на Любо Коларов, които бяха през цялото време с нас. За всяко едно нещо, което ни беше необходимо, огромно удоволствие да работим заедно с вас. А с вас и много приятели!